Геройство Йосиф! Нека сблъсъка започне сега! Това са небесните бойци! Герой срещу злодей! Могъщия Трей! Размажи противника! Първи отряд вземете позиции! Бий се на високо ниво на голямата арена! Удрей! Блъскай! Мачкай! Само сега и само в Хиполент всички играчки Герой 108 с 60% отстъпка. Това и още над 500 уникални предложения от Хиполент. Каталог Коледа 2012.